Здравейте! В това видео ще ви обясня как точно става преподаването и въвеждането на нотите в учебния час. Това е моята методика, която е описана и в дипломната ми работа за първа професионално-квалификационна степен. И доразвита след това отново от мен. Аз съм Ирина Димитрова. 45 години уча малки и големи на това чудесно изкуство – музиката. Има много признания и награди. Учила съм хиляди ученици в клас, във вокална група, оркестър, хор и индивидуално. Това видео е към курса "Да научим нотите на сол ключ", който има за цел първоначално запознаване с нотите на първа октава. Подходящи за ученици от началния етап на образование, начинаещи музиканти. Но най-вече е ориентиран към учители, които правят точно това. За първи път запознават учениците с нотите. Ученето на ноти е съпроводено с много страх и неувереност от учениците. Видът им е необичаем за тях. Те не могат да разберат логиката на подреждането им, ако не им е обяснено добре и показано по разбираем начин. Всъщност, нотното писмо е много логично. Много по-логично от буквите и цифрите, с които си служим цял живот свободно и леко. Това сме го постигнали с много упражнения. Нотното писмо е графично и логично. Веднъж разбрали логиката на учениците, им е лесно. Аз съм извела 9 закона на четенето на ноти, които помагат в нотното ограмотяване. Може да ги намерите в сайта "Аз учам музика" под формата на маратон. Моята методика не се е появила от само себе си. Първият съвременен композитор, който започва с изучаването на нотите от една нота, това е Карл Орф. Той маха пластинките на металофоните на децата, като оставя само една и ги приканва да измислят музика. След това прибавя втора пластинка, трета пластинка. Обучението му е свързано с много танци и ритмика. В България Пенка Минчева се опира на българския народен фолклор и използва характерни за нашата музика звукореди. Започва също с един тон и постепенно прибавя втори и трети. Нашата музика е близка до усещанията на децата и те я възприемат много леко и добре. Аз също започвам от един тон. Това е нотата сол, дала името на ключа, на който изписваме голяма част от нотите. Има и други ключове, за които се говори в курса, но само информативно, за да знаят учениците, че има и други ключове. Но най-много ноти се пишат на сол ключ. Той се използва най-широко. Какво ще учим? Учат се песнички една по една, като всяка е с по-широк тонов обем от предната, точно с един тон. Учи се история на нотното писмо, начините на съхранение на музика, на консервиране на музика, как се пишат нотите и сол ключ, начални познания за нотните стойности и тоновите трайности. Музикалната теория не е обект на изучаване в този курс. Затова е застъпена толкова, колкото е необходимо. В края на курса учениците знаят нотите от първа октава и могат да пеят сравнително самостоятелно леки мелодии. Разучаването на песните и новата нота става в логично поставена линия, водеща от първото чуване до самостоятелното пеене по ноти на песента. Виждате на екрана изписани всички етапи на работа на нова нота, свързана с нова песен. Какви ефекти се постига с този курс?
Освен нотното ограмотяване, което е съвсем елементарно, се развива мелодичния и ритмичен слух. Правят се моторни и визуални връзки между мелодия и нотен запис, тонови трайности и тяхното означаване. Курсът няма стойността на цялостно нотно ограмотяване. То е възможно само чрез дълга и методична работа в музикалното изкуство. Той има за цел да постави едни добри основи за по-нататъчна, успешна работа. Каква е моята мисия? Да направя музиката достъпна до много широк кръг от хора, чрез изкуството да постигнем един по-красив и добър свят. Да помогна минимум на 10 000 човека да се изявят и да поднесат на света своето творчество. Преподавайки повече от 45 години в училище, аз знам къде е трудно и как да бъде обяснено. Мои ученици споделят, че когато обяснявам, им става много ясно. Освен това, когато се налага, аз търся и други начини за обяснение и не се отказвам, докато не бъде разбрано. Моята мисия е да направя музиката достъпна за широк кръг от хора. В днешно време сме консуматори, което пречи на творческото изявяване. Все повече млади хора правят свои песни. Сега са достъпни и студия, и програми за правене на музика. Как биха записали своята музика, своята песен или мелодия, ако не познават нотното писмо? Нотното ограмотяване е една част от музикалната култура. Все едно да учиш чужд език, но да не пишеш на него. Да учиш математика, но да не познаваш цифрите и да смяташ само на ум. Ето защо обединих главните направления на моето развитие и познание в областта на музиката, сценичното поведение и изява и личностното развитие в едно и основах Академия Бъди звезда с Ирина Димитрова. Ще ме намерите в социалните медии. Академия Бъди звезда с Ирина Димитрова е мястото, където се срещат музиката, човешката проявеност и заявяване в обществото с личностното развитие. Познавайки себе си, историята на своя род, ние можем да вземем всички силни качества от своите прародители и да се проявим в света. Ще ни намерите в социалните медии, линкове ще оставя под видеото и в коментариите. Може да ме намерите на телефон 0885 70 12 21, в сайта asучамузика.com или да ми пишете на имейла admin@asучамузика.com. До нови срещи, приятели!